Деца на небето. Нордите се смятат за деца на небето. Те наричат Скайрим гърлото на света, защото там небето диша върху земята и я оформя. Те се смятат за вечни чужденци и нашественици и дори когато завладяват и управляват други народи, не чувстват никаква роднинска връзка с тези хора. На север дъхът и гласът се считат за жизнено важни есенции. Когато победят мощен враг, те взимат езика му като трофей. Тези езици са вплетени във въжета, които могат да задържат реч като магия. Силата на нордите може да се изрази във вик, като кяй на кевирските мечоносци. Най-силните от техните войни се наричат езици. Когато нордите атакуват град, те не използват нито обсадни машини, нито кавалерия. Езиците образуват клин пред портите и си поемат дълбоко въздух. Тогава техният водач извиква кяй, портите падат и войниците с брадви нахлуват в града. Виковете могат да се използват за заточване на мечове или за нанасене на удари по враговете. Обикновено такъв човек удря врага в гръб. Силен норд може да използва своя боен вик, за да вдъхнови хората да продължат битката или да спре войн с ръмжене. Най-великите норди могат да викат към определени хора на стотици мили разстояние и дори могат да се движат като викат. Най-могъщите норди изобщо не могат да говорят, без да причиняват разрушения. Те трябва да общуват чрез знаци или писменост. Колкото по-на север отивате в Скайрим, толкова по-могъщи стават хората и толкова по-малко се нуждаят от подслон. Вятърът е от съществено значение за Скайрим и нордите. Тези, които живеят в далечните пустощи, те винаги носят вятъра със себе си.